езика, който се използва, пред сградата на парламента, точно пред сградата на парламента, Георги Карамфилов. Защо? Защото пък там в момента на стълбите на парламента се провежда протест. Енергетици и миньори от въглишните централи. Още за техните искания и предстоящи протестни действия ще научим сега от Жоро. Здравей! Здравейте! Намираме се на служебния вход на парламента, който се намира на булевард Александър Дуков. Виждате зад мен, че енергетиците и миньорите влизат в сградата на Народното събрание. Не насилствено, те са допуснати вътре, защото искат да наблюдават дебата в зала. В момента се намираме в компанията на госпожа Марина Митова, която е председател на Енергийната федерация към КНСБ. Здравейте, госпожо Митова! Кажете, защо сте днес тук и какво всъщност искате, докато очевидно в пленарната зала тече ужесточен дебат, както обичайно? Може малко по-остро да звучат днес, но тече дебат не по това, което пак вълнува всички тия хора, които са тук. Дебата касае точка, която не засяга работните места на тия хора. Отложена е за гласуване. Чуваме, че има опасност да не се приеме точката за отлагане на либерализацията с една година. И в крайна сметка, ако трябва да обобща, тая подигравка с хората трябва да спре. През 6 месеца, през 3 месеца, продължение на години, никой от тях не знае какво ще се случи с него от утре, от 1 юли. Ще има ли работа, няма ли да има никакви опции, никакви работни места. Не говорим и не дебатираме за нищо конкретно. Нямаме реални предложения за нищо. Подигравка. Защо за вас обаче това отлагане на либерализацията е толкова важно? Защо ви плаши излизането на свободния пазар на ток? Много аспекти има отлагането. Първото, разбира се, е свързано с работата на въглишните централи. Това би дало глътка въздух за още една година, така че да могат да работят, да продават като квоти на регулирания пазар. Според мен би дало и глътка въздух за друго, да се осигурят в крайна сметка средствата и финансирането и за енергийно бедните и да има реално плавен преход, тъй като се взимат решения без да се прави сметка за финансирането на тези решения и ето това е резултата днес. Взимаме решения, взимаме, не ние, разбира се, хората вътре, едни решения без да е осигурено финансирането за нищо. Крайна сметка обаче отлагането на либерализацията е краткосрочно решение. След една година пак ще попаднем в същата ситуация. Миналата година бяхме пак в същата ситуация и това изглежда вече като порочен кръг. Как се излиза от порочния кръг? Точно така. Още преди година нашето искане по време на протестите от миналата година октомври беше отлагане на крайния срок на либерализацията. Това, което се прави в момента е краткосрочна мярка точно за една година. Моите опасения са, че след една година ние пак ще бъдем тук, пак по същата тема, благодарение на господата и дамите вътре в пленарна зала. Как си представяте вие да се запази работата на въглишните централи, да се запазят работните места и така нататък, тъй като именно това е и основното ви опасение, не само влиянието върху енергийната сигурност на България, а работните места? Не говорим за запазване само на работните места. Трябва да има плавен и справедлив преход. Думата справедлив до тук не присъства никъде в документите. Запазване е така, че да се запази дори екологията на района, на Стара Загора. Плавен, тези хора трябва да имат възможност за преквалификация. Редица от тях ще останат да работят по тази рекултивация, така че да се съхрани терена дори като зелен. А не виждаме нищо от това да се прави. Ние не говорим да работят въглишните централи до 50-та година, а да има плавен преход. Не го виждаме. Значи от 1 юли те, ако спрат работа, какво правим? Там става една яма мръсна и 15 000 души пряко заети са без работа. Без шанс за преквалификация, работа или каквото и да било. В предварителния разговор вие споменахте едни 200 милиона за рекултивация. В крайна сметка, вие искате ли те да бъдат дадени или не искате те да бъдат дадени, тъй като аз не можах да се ориентирам тук в това направление? Ние държим рекултивация да бъде направена. Тя трябва да бъде направена. Тя трябва да бъде направена от предприятието, разбира се. Това е задължение по европейски директиви. Финансирането ни притеснява. Финансирането на всички тези мерки, непрекъснато чуваме за да се отделят средства за това или за онова, за тази мярка или друга или трета и никога тези пари в крайна сметка не се реализират. Никой не заделя, нямат перспектива, нямат визия, дори 2 години напред какво да правят хората вътре. И последно да ви попитам, защо влизате в сградата на Народното събрание? Какво искате да видите там или да разговаряте с кого? Няма да разговаряме на този етап с никой. Хората вътре са точно за да слушат на живо как тече дебата по нашата точка. Ако се стигне до там, много се надявам да има здрав разум и да стигнат до дебатиране на нашата точка.
Добре, благодаря ви, госпожо Митова. Чухте какви са исканията на протестиращите. Те искат справедлив и плавен преход и съответно гаранция, че в рамките на следващите години те нямат рязко да загубят своите работни места. Вътре са в сградата на Народното събрание, за да видят дали ще се отложи либерализацията с една година, но нямат намерение да разговарят с парламентарните групи. Ние ще видим, Жоро, дали ще се стигне изобщо до тази точка. Моля те, само да не прекъсваме линията все още, колеги. Кажи ми на финала, има ли затруднено движение в централната част на София заради протеста? Има, разбира се, затруднено движение в централната част на София. Насякъде около триъгълника на властта са разположени полицейски екипи. Буквално ние стоим така или иначе до тях, така че абсолютно всеки, който реално иска да мине през тази част, площад Независимост, по всяка вероятност няма да може да го направи, така че ще трябва да заобиколи по обходните маршрути. Нашите зрители това трябва да го имат предвид. Моля те само, оператора може ли да завърти камерата към пътното платно, да видим какво е разположението, за което ти ни разказваш. Само това да наблюдаваме, ако е възможно, разбира се. Да, разбира се, сега ще помоля оператора Десислав Митов да обърне камерата към пътното платно, за да погледнат и зрителите и да видят, че самото движение е блокирано. Виждате и самите автомобили, които явно в момента разбират, че движението е блокирано. Да. Поставени са полицейски патрулки, които да стоят и да спират движението, тъй като цялото място тук на площад Независимост, триъгълника на властта, е запазено за протеста. Има трибуна точно пред централния вход на Народното събрание. Виждате и, че тук се събират хора, но вече се насочват към по-централната част, явно тези, които са искали да влязат, вече са влезли. Така че затруднено е движението и не е ясно до кога ще продължи протеста, за да можем да дадем ясна информация кога ще може да се минава през централните части. Благодарим ти, Жоро. Държим връзка с теб. Очевидно има и засилено полицейско присъствие, така че в новините със сигурност ще ни разкажеш повече и в детайлите за движението в София. Предполагам, че едва ли цял ден ще останат блокирани централните части на София. Да видим и как ще стигнат до конкретната точка за енергетиката, либерализирания пазар, депутатите.